Здравейте! Аз реших да започна своят YouTube канал. Пиша се Стоян Манячето. Ако искате, влезте в профилът ми. Още нямам качени клипове, но мисля, че това ще бъде първият. Да. Решил съм да започна да снимам както виждате, на Minecraft, на Clash of Clans, на Slither.io и на разни игри, които се теглят от Google Play или пък от интернет. Не знам. Надявам се моите клипове да ви радват, да ви харесват и да ви доставят удоволствие да гледате. Благодаря за това, ако го направите. И моля ви се, не пишете лоши и гадни думи за мен в коментарите, защото ми е за първи път и не съм свикнал. Да, благодаря, че гледахте. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте, споделете с приятели и те да се абонират. Довиждане!